Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Ден преди да започне работа 46-тия парламент на България има важна промяна. Партията на Слави Трифонов, Има такъв народ, променя подхода си и преди да обяви политиките и състава на проектоправителството си, ще проведе консултации с формациите, от които очаква подкрепа в бъдещото Народно събрание. Една от тези формации вече се нарича по нов начин. Изправи се БГ, ние идваме. Това става след като Хаджигенов и Бабикян обявиха създаване на неправителствена организация Не идваме, на мястото на Мутривън. Впрочем, основната задача на 46-то Народно събрание е нормализирането на България като демокрация, а не като овладяна от мафията най-бедна страна на Европейския съюз. Всичко това минава задължително през рестартирането на най-важното – съдебната система на страната. И така, не е необходимо да бъде четен за доклада за това какво мисли Еврокомисията за България. Фактите в искането до Висшия съдебен съвет да бъде отстранен главния прокурор са само върха на айсберга на завладяната държава. Факти от къщата в Барселона до нахлуването на преторианската гвардия на Гешев в президентството. И всичко това става 11 години по-късно от прословутото българско антимафия дело Октопод. Оказа се, че то приключи с две условни присъди. Алексей Петров е оправдан окончателно. Как ви се струва всичко това, господин Стефанов? Мафията в България си има държава. Това е стара максима при това в Европейския съюз. Да, това вече стана и така, този израз и в чужди медии и в други държави вече се използва спрямо България. Даже в Википедия, в определенията за мафиотски режими, на където се дават пример кои държави имат такива режими, България фигурира в тези 4-5 изброени държави. Реакцията на Европа обаче е плаха. Плаха е и даже и отсъства понякога, тъй като... Обаче Съединените щати пък компенсират. Ами с да, Магницки. И за сега с Магницки. И тук аз ще кажа, че днеска научих, че продължават разследванията по Магницки в САЩ и още около 30-32 българи, ангажирани във фирми и имащи преки отношения и връзки с вече обявените лица по санкционирани по закона Магницки. Така че очаквам в скоро време списъка да бъде продължен и да видим, че някъде другаде се извършва дейност, която ние бихме искали да видим свършена от българската прокуратура. Мой гост е Огнян Стефанов, главният редактор на сайта Frog News, който, ако си спомняте, през 2008 година беше зверски пребит с чукове, защото ключови имена в неговите текстове и интервюта бяха въпросни Алексей Петров, Брендо Борисов, Манджуков, уражения търговец, президента Георги Първанов, след това Цветанов, Пеевски, Борисов, разбира се. Ще говорим много подробно с моя гост Огнян Стефанов. Впрочем, днес прокуратурата на Гешев прибави ново обвинение към Васил Божков, че бил правил опит да организира безредици по време на протестите от миналото лято. Така прокуратурата се опитва да оправдае масовото подслушване на протестиращи, а съобщението идва и десетина дни, след като и в това студио на Денят Васил Божков каза, че на пазара, световния пазар на антики, е купил елементи от конфискуваната от прокуратурата негова антична колекция. Впрочем, прокуратурата отново е поискала ОАЕ Дубай, Обединените арабски емирства, да екстрадират хазартния бос, след като предишните искания бяха отхвърлени от Дубай. И друга новина от прокуратурата има днес е, че плахо и много бавно се придвижва тя в разследването си по скандала Барселона Гейт, който, ако си спомнете, испанската прокуратура прехвърли на българската, като са намесени бившата мис Бикини и бившия министър-председател Борисов. Прокуратурата днес съобщи, че чак сега
сега е назначила финансова експертиза, след като преди година и половина, виждате, скандалът избухна след ето тази публикация на испанския вестник Ел Периодико. Прокуратурата обаче явно вижда само подборни проблеми и това днес за първи път беше казано както от Европейската комисия, така и в годишния доклад на антикорупционния българския антикорупционен фонд. Дали ще се задвижи Гешев, след като днес беше сезиран от двама министри на финансите Асен Василев и от регионалния министър архитект Комитова. Той беше Гешев сезиран за многократно надскачане с близо 3 милиарда лева на бюджета на Регионалното министерство за пътни ремонти. Същевременно министър Комитова е уволнила председателя на управителния съвет на Агенция пътна инфраструктура, апостол Минчев, който, ако си спомнете, беше назначен от нея. Той е уволнен, защото е решил да спре всички строителни дейности на агенцията, което почти със сигурност, както каза и министърката, е знак за саботаж. Не е нужно да ви показвам отново графиката с годишните заплати на шефовете на държавните болници и сравнението с възнагражденията на младите лекари в същите болници, с възнагражденията на сестрите и на санитарките там. Но пък е интересна тази информация, виждате ли, от 2017 година за протестите пред Пирогов срещу, както те казват, своеволията и скандалните назначения от шефа на института Балтов, който взема 76 691 лева годишна заплата, но и се возеше, ако си спомнете, на задната седалка на Борисов. Как става така, че въпреки разкритията за престъпни трансплантации в правителствената болница, въпреки докараната до разруха Александровска от бившия министър на ГЕРБ Ангелов, вземащ там годишна заплата от 64 000 лева, въпреки доказаната кражба на 1 милион лева в Пирогов и последвалото уволнение на същия Балтов, лекарите протестират и се опитват да оправдаят де-факто кражби и дори да заплашват, че ще напуснат България. Дали ще ги посрещнат в Италия и в Германия с отворени обятия, защото те твърдят, че така всички правили, т.е. да крадат в една болна здравна система, която е завладяна от омертата. Доктор Болтаджиев, вие сте един от лекарите, които обаче не сте съгласен с тази омерта. Да се мълчи. Да. То трябва да е наясно и то хората са наясно, повечето хора са наясно, че тук става въпрос за едно източване на касата и само по две пътеки за 2-3 месеца. Какво ли ще бъде, ако се проверят повече 200 пътеки, примерно? От друга страна, обаче, аз очаквам и други неща да се покажат, както при другите болници, които бяха уволнени директорите, след това се назначава нормално одит, при което се показват неща, които не са за вярване. За съжаление, при другите две болници не мога да кажа, защото те са вече в прокуратурата. Резултатите от тези одити, но наистина ще видим какво ще стане и с Пирогов, тъй като професор Балтов е все още директор на Пирогов, той все още е вписан в търговския регистър. Очакваме да бъде сменен, може би днес му беше последния ден. Мой гост е Николай Болтаджиев, доктор Николай Болтаджиев. Впрочем, ще ви прочета и какво пише Бояна Ушева за политическото използване на Българския лекарски съюз от ГЕРБ. А за да е пълен циркът, сдружението на заведението, което сдружение винаги е недоволно от всички мерки за ограничаване на неговата работа заради COVID-епидемията, сдружението сърфира също на този протест и също иска оставката на доктор Кацаров. Сдружението пък е недоволно от плана за действие на държавата при нова вълна на епидемия. За разлика от лекарите, шефовете на сдружението обаче не заплашват да емигрират в Европа, защото там мерките са много по-строги от България по отношение на заведенията. От важните световни теми отбелязвам това, че френската прокуратура днес започна разследване, след като беше сезирана от изданието Media Part за използване
изпълнението на шпионския софтуер Пегас. Вчера стана ясно, че разработения от израелска частна фирма софтуер за подслушване, проследяване и проникване в смартфони на журналисти, граждански дейци, адвокати и други неудобни за властта хора, Пегас е бил купуван и е бил използван от авторитарни режими, включително и от Орбан. А във Франция от недоволните, от критичните изявления срещу марокански власти, тези недоволни са били пък вероятно подслушвани от марокканските власти, въпреки че те отричат. Според главния редактор на BirdBG, Атанас Чубанов, няма български телефонни номера в тази афера. Но, господин Иванов, това е само един от възможните начини. Освен това, има и българска следа в разработването на Пегас, нали? Да, точно така. В интерес на истината, свързана с NSO Group, израелската фирма е българската Circus България, която в крайна сметка участва пряко или косвено в разработката на този софтуер или елементи от него, поне така твърдят редица издания. И в крайна сметка, чрез българското министерство на икономиката, пък компанията добива достъп за експорт до трети страни, така че може да продава продукта си с български лиценз, през Circus България на трети страни. До този етап обаче не се знае дали той е продаван и дали и кой го купува, по каква причина. Единствената добра новина в случая е, че софтуерът е изключително специализиран, изключително скъп, т.е. частни лица не могат да се добият с него и разрешение за продажба се издава само след писмено одобрение от израелското правителство, така че при всички положения, ако някого е продаван през нас, следа е оставена, ще разберем някой ден, може би, на кого. Добре, и ще разкажете дали има, как да кажа, лайт версия на Пегасус, на Пегас, която е за по-обикновени подслушвани. Нали има? Не точно на Пегасус, но да речем, че има достатъчно методи, с които да се осъществи подобно нещо. Ще разкажете много подробно. Спас Иванов, IT експерт, когото познавате много добре. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Малта. Със специални поздрави към всички, които гледате денят на живо или на запис чужбина, да кажа, че през нощта в България ще бъде ясно. В източна България на отделни места ще превали. Утре над Западна и Централна България ще бъде слънчево, а над източна облачността ще бъде значителна, предимно купеста. В крайните североизточни райони ще превали и ще прегърми. Максималните температури утре ще бъдат между 27 и 32 градуса. Ето за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info.